Определено COVID-кризата се отрази много зле на фирмите. Това удължаване на самия срок до 12 октомври едва ли е най-големия проблем, който е съществуващ в момента. Всички знаем, че кризата е на световно ниво. Отрази се много зле на фирмите. Определено това, което обработваме като документи от нашите клиенти, това, което виждаме, че наистина спадовете са много големи. Гръцките граждани отдавна, доста и преди COVID-кризата, нали, започнаха така едни обмисляния по връщане специално за транспортните фирми към връщане обратно към гръцката страна. Има достатъчно причини, нали, поради които те ги изтъкват като цяло, нали, за това тяхно решение. От проведените разговори като причини, които изтъкват, са, да речеме, примерно за страховките на камионите, които в момента в Гърция са от порядъка на около 960 евро, а при нас в момента най-евтината гражданска застраховка е 2000 евро. Също така регистрацията на камионите излиза доста по-евтина при тях в момента. Осигуровките на фирмите са в порядъка на около 200 евро, които горе-долу са приближени до нашите. Също така местни данъци и такси, които са пак изравнени в момента с нашите. Знаем, че държавата има няколко мерки за подпомагане на бизнеса. Вие лично възползвахте ли се някои от тях и как ги намирате като цяло? Бихте ли се справили с условията и изискванията по тях? Ние като цяло не сме се възползвали от тези мерки, защото не отговаряме на изискванията, които са, нали, регламентирани. Но като цяло, ако имаме възможност, бихме се възползвали. В момента, според мен, по-важното е да се опитаме по някакъв начин да задържим съществуващите фирми, защото масово, както казах, оборотите на фирмите са намалели. Масово обмислят изтеглянето си от България. И за нас сега в момента е много важно да се работи върху едни теми, които биха спасили поне съществуващия бизнес, който все още се е задържал в територията на България. Да речеме, примерно, да се направят някакви спогодби между България и Гърция. Също така много важна причина, която изтъкват гръцките инвеститори в България. Да речем, за транспорта те казват следното. Това, че при вас се налага да минаваме камионите два пъти годишно на преглед, нас ни усложнява допълнително. В Гърция прегледите се минават веднъж годишно. При нас, ако е над 10 години камиона, превозното средство, е задължително два пъти в годината да мине годишен технически преглед. По-скоро би било добре да се поработи малко върху една спогодба, с която, да речеме, България и Гърция да сключат някакво споразумение. Хубаво да се правят и бизнес форуми между бизнеса и управлението, за да се намират някакви допирни точки, с които да може да задържим, както казах, поне все още съществуващите фирми, които са на територията на Република България. Въпроса за служителите и за всичко, което влагате, за да работите. Първо, вие трябва да знаете език гръцки. Вие знаете и комуникирате с вашите клиенти. Поддържате офис, консумативи, заплати, осигуровки. Това допълнително натоварва и без това вече намалялия бюджет като цяло, както и вие сама казахте, защото приходите спадат. Как смятате да се справите в тази насока? Аз се надявам, дай Боже, нали, все по-скоро да излеземе от тази криза. За момента все още приходите, които получаваме, първо гледаме да разплатим заплатите на нашите служители, осигуровки, данъци. Като цяло, мисля, че за момента по-важното е да оцелееме, а не да печелиме.